осветление, лек филтър и ето ти го идеалното селфи. Остава само да завалят лайковете. Докъде обаче стигат младите момичета в желанието да са харесвани? Преди няколко години Американската академия за пластична хирургия разкри, че над 40% от хирурзите са извършили процедури за бележете, за да може пациентите им да създават по-добри селфита за социалните мрежи. Какво се случва в главата на 20-годишните момичета, които се сравняват 24/7 с красавици от цял свят? За това ще си говорим с гостите ми днес. Анелия Дудина, психолог, и Цвети Разложка, която е организатор на конкурси и събития. Здравейте, прекрасни дами! Радвам се, че сте ми на гости и ще имаме възможността да разгледаме заедно днешният епизод, направено в рая. Веднага започвам с един бърз въпрос, и то е: колко бързи така обороти се промениха стандартите за красота към днешно време? Хайде започни като организатор на конкурси за красота. Зависи за кой район в България, въобще мащабно за България, за целия свят. По принцип, зависи от дестинацията. Глобално говорим. Както знам, всички в щатите, там е главоломно. Всичките пластични хирурзи, които аз познавам, мои приятели, са ми разказвали, и те предимно всичките им семинари, конференции, обучения са там. Всичко навлиза от там. С много бързи темпове се променят там нещата, но тук, както знаем, с няколко години назад във времето се движим, което слава Богу, защото ако беше успоредно с техния стандарт относно тематиката, пластичните операции и изобщо... Да ти кажа честно, аз обаче не мисля, че ние сме поизостанали, що се отнася. Всъщност аз за това казвам слава Богу, защото ние с доста бързи темпове се движим и... Ще наваксаме. Аз дори ще ги надминем. Исках да добавя по-скоро това, че да, и културно обусловено е при всички положения с какви темпове се развиват подобен тип процедури, желания от страна на младите. Но всяка култура определя всъщност и какъв начин на функциониране имаме и според психиката ни. Аз по специалността да се намеся просто. Така че... Тук е доста застегната психологията. Във всичките епизоди се стига до такива психологични... Да, обаче културата в случая има я, психологията също, но в повечето случаите тя не влияе. Нали? Когато някой е решил, на всяка цена, независимо каква вяра изповядва или да кажем, дори ценностите на семейството, родителите да не позволяват. Не, знаете ли какво? На мене ми се искаше да поговорим за това, че социалните мрежи налагат една норма, рамка за красота, така да го кажем. Това е най-големия паразит. Прекалено перфектно е всичко. И затова ми беше любопитно, като човек, който се сблъскваше ежедневно с хора с проблеми, дали наистина, че е направило впечатление, че момичетата масово искат да са копи-пейсти, да имат една и съща външна, да изглежда по един и същи начин външно. Често хората, с които се виждам и общувам и в професионален план, и в личен план, имат такива желания, да, но моето мнение е малко по-различно. Истината е, че според мен нито социалните медии, нито интернет са нещата, които ни провокират всички нас да правим някакви неща. По-скоро начина, по който функционираме през психиката си, това, което и преди малко всъщност беше моята идея, когато се включих, определя тази нужда. Mm-hmm. Така, това е и причината не всички млади или по-възрастни момичета да имаме всички, желанието да правим такива процедури. Така че по-скоро някакви недостатъци наши, някакви слаби страни наши, с които ни е трудно да се справим, като че ли са по-скоро причината да се закачим за красивата визия и да поискаме това. Да, то винаги всичко идва от вътрешното състояние. Точно на човека. Точно поради тази причина предлагам да гледаме първия участник в този епизод, защото нейната история, тя е младо момиче, което много иска да увеличи бюста си, забележете, до рекордната чашка F. Нека да видим.